Дупце, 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 да, дупце, дупце, да, да, да. Какво става фарита? И да, чухте фарита, правилно е. Защото аудиторията ми в Twitch е наречена фарита. Всичките толкова много 60-70 фолуара. Уау, много, нали. Така, да, фарита, всичко е точно, брат ми. Брак ми. Така, днескашния клип, понеже имам съгласието на един от хората, които гледам, да му направя, нали, като за първи епизод, първи епизод, да му направя една реакция и съответно да добавя и моите коментари, защото реших, че вече хората, които ще гледам, които ги следя от доста време, искам да добавя коментари от моя страна, нали, не че са много желани, но нали. Съответно, днеска ще реагираме на момент само. Така. Добре. Не го виждате, но сега ще го видите. Така. Значи да махнем всичките пояснения работи, спрял съм рекламите. Значи човек, който ще коментираме днес, ето този пич. В смисъл, кефи ме. В смисъл, следа го от, не знам, няколко месеца. Наистина има страшни клипове. Нали, през повечето време, което го гледам, ям и наистина нещата са ми доста интересни, които той казва, но има някои неща, които искам и да коментирам като цяло. В смисъл, нищо лошо към него. Все пак казвам, пича ме кефи страшно много. И нещата, които каза, са реално самата истина. Но вече изгубих 2 минути в разни тъпи обяснения. Давам го на голям екран. Няма да се намалявам, предполагам. И нека да почваме да реагираме, коментираме и така нататък. Как са се променили стандартите за красота днешно време? Какви са били преди? И как... Значи, тук, нали, така ще правим, ще спираме и ще коментираме. Как са днес, как са били преди? Значи преди, според мен, да, не съм от най-старите, но все пак като човек с единия край в гроба. Преди са били по съвсем различен начин и ти извращения, които ги гледаме по улицата и в метрото и където иде, и в градския транспорт, и в БДЖ, и къде ли не, тия неща преди ги нямаше ги, в смисъл модата, която да се обличиш като клошар, буквално, с някакви супер широките панталони и така нататък. Добре, продължаваме. Как пречат на обществото ни? Нормално е стандартите за красота да се менят с времената, то си е и научно доказано, че с всяко едно поколение хората стават доста по-красиви и... Не мисля. Не, в смисъл да, възможно има изключения, което е окей, но да. Така нататък, смисъл, може да видите хората от миналия век как са изглеждали и как изглеждат сегашните хора. Съвсем нормално е да имаме... Преди миналия век на никой не му е пукал кой как изглежда, кой дали е красив, дали не. Важното е да имало наследство и производство на хора. Нали, смисъл така да го кажа, висока раждаемост. Нали, производство не е думата, но висока раждаемост. И на никой не му е пукал кой как изглежда. Различни преференции, да изглеждаме по различен начин и така нататък. Но днес ще говорим повече как са се променили стандартите към по-лошо, а не защото ние сме станали по-хубави и сме станали по-претенциозни. Не, напротив. Напротив, станали сме доста по-претенциозни поради вдигането на всичките тия начин на живот, американизирането и там и т.н. нататък. Въпреки, че сме станали по-красиви като хора, нали, чисто физически, отново продължаваме. Чисто физически с пластични операции няма, нали, говорим в една друга гледна точка, няма как да станеш толкова красив, но окей, в смисъл съгласен съм. Нали, гледал съм го клипа, съгласен съм с момчето, с краската. И нали, просто сега коментираме и давам и моите идиотски мнения. Да имаме фалшиви стандарти за това как трябва да изглежда някой. И аз смятам, че това
е голям проблем, особено за младите подрастващи хора. Някакси вече всички виждаме тези инфлуенсъри, фитнес-джи, тези модели и някакви топ. Значи, тук пак спирам за да коментирам. Инфлуенсърите са, нали, да не го кажа лоши хора, но те са идиоти. Голяма част от тях. Но фитнес-джиите, понеже следа наистина някои от тях, които са по-свестните, те наистина опитват се да пробудат хората, да тръгнат да имат някаква физическа активност, за да може да изглеждат по-добре и да не се налага на всеки 2 дни да ходят при диетолог или при който и да още за каквото и да е. На фитнес джиите това се опитват да направят, защото виждат как хората нямат физическа активност. Те прибират се, поръчват си от Доминос една фамилна пица, която е супер огромна, разбира се, или там каквото и да е храна в промишлено количество, прибират се, даже според не си правят труда да се преоблечат, нито се къпят и веднага сядат да ядат промишлени количества и пред телевизора. Или пред телефона, TikTok и каквото и да е там. Това е в момента проблема на една част от населението. Мацки, които се снимат и слагат какви ли не други филтъри, за да изглеждат по начина, по който изглеждат. И както съм говорил в други клипове, в Instagram и в социалните мрежи, абсолютно всичко е лъжа, но въпреки че много хора го знаят, те продължават да... Бе, не е лъжа, но според зависи на какъв контент попаднеш, разбира се. В смисъл, аз от време на време попадам на някакъв свестен контент, който е едно на 150 рила, примерно. Нали, нещо такова. Гледат тези фалшиви образи в социалните мрежи и продължават да си вкарват тази идея, че не стават за нищо и че начинът, по който изглеждат, не е достатъчен и се подлагат на какви ли не глупости, за да изглеждат по даден начин. Мисъл, със сигурност... Реално погледнато, всяка една жена се опитва да прилича на Анджелина Джоли, което изобщо не е така. В смисъл, което не трябва да бъде така. Защото, примерно, всяка една жена е различна като структура на лицето, като структура на тялото и не знам си какво. Доколкото съм гледал подкасти с доктор Енчев, почти всяка една жена или момиче му носи снимка, буквално му показва, искам да съм като Анджелина Джоли в устата. Брат, ти като нямаш тая структура, за какво ти е да приличаш на Анджелина Джоли? За какво като цяло трябва да си надуваш джуките се едно, си се била с пчелите от кошера на дядо Иван на село? Не намирам никаква красота в това нещо, но както и да е, продължавам. Сигурно сте виждали уния пичове по TLC, имаше едно предаване за такива хора, които си правят супер много пластични операции, за да изглеждат като някой. Оня пича, дет се направи като Кен. Нас дет се иска да изглежда най-много като... Не. Бате, не искате да изглеждате така. Ужас. Барби. Оная, дето искаше да изглежда най-много като котка. Това е всичко друго, но не е котка. Всичко друго, но не е котка. Пича корееца, дето се беше направил да изглежда като куче. Чакай. Най-много като котка. Пича корееца, дето се беше направил... Ласи! Ела тук. Да изглежда като куче. Някакви пълни извращения до там. Кучи долно. Стига тези обсесии към това ти да изглеждаш като някого, като нещо друго, да се промениш. Тази суетност, която... Ти трябва да си приличаш на себе си и да си себе си, нали, накрая следователно ти си такъв простак. Нормално, аз съм себе си. Какво да направя? Не си го искам, аз съм такъв съм си. Аз съм си обикновен човек съм си. В днешно време всички притежаваме, нали, ти да се обличаш добре, да бъдеш суетен към себе си, да се оправяш и така нататък. Няма нищо лошо ти да искаш да изглеждаш добре, но някакси в модерния свят всички се пренапъваме с това нещо. С това да носим маркови дрехи, да носим скъпи дрехи, да сме бляскави, да... Не, това го правят само хората с пари. Все повече и повече, да имаме повече дрехи, да имаме обувки за всеки аутфит и някакви такива извращения, които са напълно ненужни. Съгласен. Стандартите сигурно са се променили,
но според мен не е към нещо добро. Ето, например, Мерилин Монро, тя е била икона. Всички мъже са припадали по нея и са я искали. Но тя не е била някаква супер моделка, супер слаба. Много красива жена, с хубаво телосложение, привлекателна. Всеки мъж би си паднал по такава жена, но може да я намерите по снимки. Тя е имала коремче, имала е целулит, такива неща, които са съвсем нормални една жена да има, които не са грозни по абсолютно никакъв начин. А днешно време, ако видите такава жена, някои мъже ще се отвратят. Защото са свикнали да гледат тия супер моделки навсякъде. Тези актриси в порното, тези онлифенсърки, които примерно не се хранят преди да снимат или правят какви ли не други диети. Не, тя в OnlyFans само си правят една клизма и всичко приключва и е това. Порно актрисите, там индустрията е много по-различна и те правят наистина, в смисъл не, че не се хранят, те се хранят, но правят с много строги упражнения. Порно индустрията е много тегаво, наистина тегаво. Гледал съм интервюта с порно актьори и е наистина доста тегаво. За да могат да изглеждат по начин, по който изглеждат. Моделките, аз съм чул, че преди, сега не знам как е, някои от тях са яли памук, за да тялото им да си казва, че се е хранило и да обработва нещо, но всъщност, нали, да не приема нищо и те да не дебелеят. Това са пълни безуми. Така че Рано погледнато не съм чувал това за памука, но съм чувал, че им дават по 3 лъжици ориз, сварен, само сварен, без овкусение и така нататък. И просто им дават и това е смисъл. 2 пъти на ден като го изядат това и вече излизаме на сцена. Нали, там нещата са доста по-специфични. Всеки бранш си има нещо специфично и нали, за него си странно. Че ето виждаме тази икона, тази жена, която е като пиедестал на красотата и е била тогава, и ако я виждат сега някои момичета, те ще се изсмеят, примерно, ако тя в това време живееше. Друго, което ето за колко малко време се е променило, примерно в България това нещо. Преди 7 години на Павел Колев и Ицака живота е игра песента, където виждаш две момичета, когато преди да започне самата песен, две момичета как Ицака ги заглежда и ти ги виждаш. Днешно време, ако така ги загледаш, или най-много да ти извикат полиция, или да ти посочат среден пръст, но... тая русичката не е лоша. Много красиви момичета, топ мацки. Обаче, ако ги видиш през призмата на модерният свят, тези момичета ще са е така... Ако ги погледнем през призмата на сегашното време, те ще бъдат в момента толкова комплексирани и толкова набити с лъжи в главите, че изобщо няма приличат на това, което са били преди 7 години на този клип. Някакви средни, дори няма да са топ мац. Защо? Защото се е изменило всичко толкова много. И това за мен е изключително грозно и неприятно. Защото виждам толкова много млади момичета, които бликат от красота. Защото, както казах, то вече в скоро време, според мен, няма да има грозни хора. Ще има... Че, може ли да те помоля да не ми влизаш малко в личното пространство? И на мен така ми е комфортно, но ако обичаш. По-малко красиви и много красиви. Въпреки... Мога да ти го кажа и на ушенце? Не, базикам се. Въпреки, че има толкова много красиви момичета и въпреки, че вече е нещо съвсем нормално да видиш някое красиво момиче. Тук може и да поспорим, но... Да, ти го виждаш, обаче не знаеш какво мисли се. Пак не им стига. В момента индустрията за грим и така нататък, тази индустрия, не знам как се казва, бушува. Защото всяко момиче се гримира. Аз виждам 18-19 годишни момичета, хубави, естествено красиви и са се наплякали с 2 тона грим. Правилното е да са се наплякали с шпакловка. С шпакловка. Мязат вместо на 18-19 годишни млади момичета на 30 годишни. Не, мязат на крокодили. Още малко ще роди е така на улицата. What the fuck, бро? Не е така. В смисъл... Да, ти, ако конкретизираш още тия дебелите с шпакловката, да, може и да родат на улицата. Нали, говориме не човешки същества, нещо друго. Само като я погледнеш.
Безумно е, смисъл, не го разбирам. Защо като си Бати, ти като я погледнеш, се отвръщаваш, смисъл, лесно е. естествено красива, ще си слагаш някакъв грим. И то Не бе, хубаво, естествено красива, окей. В смисъл, сложи си една очна линия, сложи си една спирала и едно, да кажем, светло-розово червило и си бомба, човек. В смисъл, окей. Нали, аз като човек, косплеер, съм си слагал грим и си слагам грим, нали, заради костюмите. Да, понеже аз слагам нещо леко, аз не слагам, нали, цяла шпакловка, бате, бъркам 5 кофи и мажа после. Да. тежък грим. Такъв с фонджутен, с сенки, с спирала, с очна линия, с Чакай. Малко, да, отгоре. пудра, с всичко ти. Красиво момиче и ще си слагаш тонове грим. Е така, защо? Не го разбирам. Точно заради тези стандарти. Защото виждаме тези поп-фолк певици, като Биляниш, като Галена. Та първата изобщо не я знам. В смисъл, аз не слушам и така музика, но като имена някой ги знам. Просто давам примери. Тези Добре. плеймейтки като Джулиана Гани, други звезди като Кайли Дженър, Ким Кардашиан и Мадисън Бир, които имат пластични операции, не знам колко, имат Може. силикон, имат ботокс, имат какви ли не там. глупости. Младите момичета Да, те не си сядат на задниците, те си сядат на възглавниците, които са им в задниците. виждат това нещо и си казват, чакай малко, аз съм грозна, защото не изглеждам като Да, и почваш да се комплексираш и отиваш при първия салон за красота или там каквото се нарича хирургичен кабинет и почваш, искам това, искам онова, искам джуки, искам цици, искам скули, искам мули, бате една кофа с пари и заповядай, приличаш като поредния друид от Star Wars. Галена, примерно. А те са направени от... И после как момичетата няма да имат комплекси и да си мислят, че не са хубави без грим или каквото и да е друго. Как няма да са супер суетни и как няма да са най-големите кифли. Как няма да поддържават на тези жени, които се снимат полуголи в видеоклиповете си. Те това виждат, те това копират. Аз разбирам, това е шоу бизнес. И оттам тръгва OnlyFans. Нали, да показваш голотата, това нещо продава. Както си говорихме и с Кралски. Но важното е какъв пример даваш. Ти не даваш добър пример. И така както е за жени, така и за мъже. В смисъл, ти няма къде да го дадеш този пример. Ти като се направиш на поредния друид, поредния крокодил, ти не даваш никакъв пример. В смисъл, да, ти даваш пример, за да не бъдеш такъв. Защото има толкова реално много мъже, погледно, да. които буквално са комплексирани, защото не могат да Чакай сега, това говорим тия с бръснатите глави 0 номери с чантичките, които им висят от въртовете. има тялото на еди кой си от тия звезди. А те са набухани с стероиди. Според зависи за кои конкретизираш. В смисъл, ако говориме за оцелял Луцифер, му забравих името на актьора, той не е на стероиди. В смисъл, той е на много строг режим на диета, която е наистина доста добра, между другото. Като Джим Рад също потвърждавам, защото съм му гледал и негови интервюта. Да, някои са нацепени и умират млади, други спазват хранителни режими, защото това е модерно. И пазват супер строги диети и могат да си позволят да тренират така, както тренират. Защото един средностатистически човек в България, дето изкарва 1700-800 лева заплата, трябва да издържа 4-членно семейство и едвам намира време да отиде за риба, дето му е хоби. Трудно ще съчетае това да изглежда като Крис Бъмстит и в същото време... Бъмстед. В смисъл, време се намира за всичко. В смисъл, аз съм човек с много хобита, така че за всичко намирам време. Да, нямам 4-членно семейство, аз като цяло нямам семейство. Но и това е тегаво, наистина, да. Защото аз нямам свободно време. Единственото свободно време го правя сега в момента, което снимам клип. Време да издържа 4-членно семейство с заплатата си, нали така? Това... Да бе, ма като сметнеш, че не само той трябва да работи в това семейство, иначе семейството везната се наклоня на едната страна и нещата не отиват на добре. Естествено не значи, че ти не можеш да изглеждаш добре и да си в добра физическа кондиция и форма. Напротив, въпросът е, че няма да си някакъв гръцки бог и няма нужда. Не гледайте другите, защото това създава... Не, виж сега, ти ако ходиш на фитнес и погледнеш някой, който е по-як от теб, ще си кажеш, леле, аз искам да стана като него. И нали си правиш някакъв пример. И следващите тренировки са супер по-тежки, разбира се, и след това ти ставаш по-доволен. Което е напълно нормално, но нали, гледаш, нали, не избиваш комплекси до такава степен, че бате, аз се набия на стероиди, ще приличам като него и ще го бия.
комплекси във вас, защото това влияе на самочувствието ви, на вашата самооценка. Според зависи. И до една степен, естествено, това може да ви помогне да ви надъха, да отидат на фитнес, направят едно дупе как. Бате, те не правят само едно дупе, те цялата им смисъл 24/7 те ходят на фитнес само и само да правят задник. Само единствено задник и крака. Горна част почти не пипат. Защо? Не знам. А трябва. Защото не може гъзът ти да го обикаляш с хеликоптер, а пък кръста ти да можеш да я фанеш с... Де да знам, с 2 пръста. Как се вика? Това е супер. Мъжете също да се вкарат в добра физическа форма и така нататък. И мъжете тренират задник, не е срамно. Няма абсолютно нищо лошо в това. Въпросът е да не се... Няма срамно упражнение във фитнеса. Всичките упражнения са категоризирани и са добре. Стремите към... Освен кросфита. Някакви нереални резултати, а да си поставите цели, които можете да постигнете и с които ще се чувствате добре. Стандартите за красота със сигурност са се променили, защото постоянно даваме гласност, власт и внимание на хора, които са фалшиви. И те продължават да поддържат тази фасада и да промиват мозъците на точно планите, така, че съгласен ти съм. можеш да изглеждаш така и да си роден еди как си и всичко да ти е ген. Единственият човек, на който ще повярвам, че абсолютно всичко е ген, е Джейсън Момоа. Буквално Да. всички Да. в Холивуд и повечето известни личности са си правили пластични операции. Не толкова, но да. За да изгладят някакви техни черти, които дори не са били грозни. Да, това беше мнението ми по въпроса. Радвам се, че бяхте тук с мен днес. И аз се радвах, че беше и ти тук. Днес да коментираме. Момент да си ида на другото екранче. Гайса, коментирах, направих код, Надявам се всички са доволни. Имам съгласието от краската да го направя това видео и да го кача. Ще му го пратя и на него, разбира се. Ако не е доволен, ще го изтрия. Не е проблем. И предполагам, може би другата седмица ще направя нещо по-различно. Така че живи и здрави, пазете се, защото е сезона на вирусите и на болестите. Пийте си витамините, ходете си на работа и да ви е спокоен живота. Ай!